3. Така, здравейте YouTube и това е първи епизод на To Legit, един сървър. Апа. Така, сега ще направя едно нещо. Добре, нищо не правя с тази запалка. Искаш ли тук всичко да запалим? Дей сега. О, не може. Искам да се палиш. Yes. Не става. Аз ще направя кофа и баси умното. Не, чакай, ще видиш какво ще направя. Нищо няма да правя. Суперско. Да, иди ще гриф. Админ, не си админ. Админ, боже. Чувате? Админ! Той бил админ, божке. Така, виждате сега ще... Давай, не си админ, напиши съдо... Това е спан бакон, виждате. Ако напиша спан бакон, тук що го видяхте, ето виждате. Така ще го видиш, чакай. Ето, спан бакон, ето. Ето, и да пише админ тука, пише узер, такъв админ. Просто... Така, взимам си кофа славичка. Да се насладя на лавата. Колко е топа. Така, шугвам се. Айде, аз ще полия цялата гора с лава. Супер, това ще бъде яко. Ям ябълка. Бебе, това спан бакон, аре хора, виждате, не ми го иска, бъси. Дец мил. Не грифа, бе. Аз съм в мината. Той вика, спри да грифаш. Какво съм направил? Чувате го, какво казва? Човек, дай да ти я събъчук, да ти я при... Чакай да ти я... Дай ми уит, аз ще ти го направя, бе. Аре, бе. Не, бе, аз ще го направя, човек. Ще го направя, бе. Ама че си куку, може би не. Умряли. Трябва да се... Виждате. Така, сега ще направя една работа. Колко гадно. Това е доста гадно. Така, никой не знае, само освен зрителите. Ай, после си я завляка тази от... What вижте се къде ме спамва! Човек! What вижте! Терми! Експонат на To Legit! Не го докъсвайте! Глоба 10
Глоба е 10 ти е разбан. Вау, вау, вау. Вау, вау, вау. Вау, вау, вау. Ти си за. Това много е човек. Мене са ме банали. Както виждате, още върва по полянките. Така ще търся къщата. Наяли се, бе. Как се казва? Бета. Това. Спа. Добре, аз хора мисля да свършвам клипа след малко. Аз ще спирам клипа. Добре. Аз бях Алекс. Чао!